да споменем и хората, без чиято помощ танцовата формация Чар не би била това, което е днес, изкачвайки се по стълбицата на успеха. В формацията работят две необикновени дами. Това са Валентина и Маринела. Посветили са живота на негово величество танца. Танцът влиза в техния живот завинаги и те се занимават с тази уникална форма на изкуството всеотайно. Сигурно повечето от вас познават името и човекът Федя Райчев. Той е от изключителна значимост за танцова формация Чар. Отличителната черта на формацията е атрактивният репертуар от авторски хореографии на Федя Райчев, който включва съвременни, характерни и тематични танци. За тези години репертуарът на формацията включва над 40 хореографски жанрови композиции и се храни най-яркките и обичани постановки на Федя Райчев, който е отдал цялата си любов, за да има магията и очарованието във всеки негов танц. Шуриков от София дойде в Попов за да направи мини спектакъл из лековите света и аз добавих ядрото на спектакъла, който е истински характерен, оригинален Майкъл Джексън танц. Това беше 1998 година. Много малко хора от публика си дават сметка, че едно е да бъдеш уникален, изключителен танцор, какъвто ти безспорно си, и съвсем друго е да бъдеш и уникален, изключителен хореограф. Какво е характерното за твоята хореография? Като хореограф винаги съм се старал да обхвана различни жанрови стилове от класически до модерен, от характерни до Майкъл Джексън, Чарли Чаплин, Тина Търнър, а също така и абстрактни танци, като нотата, който ми е любимия танц, между другото, той предстои да го видите най-дея по-късно. Той е балетно-театрална пантомима. Моя слабост, може би сте забелязали до момента, моя слабост са танци, които са сюжетни и театрални, като Вонишкия, който беше преди малко, той като мини кратък филм с изложение и заключение, с посланието да намирам, нали, не на войната. И какво друго относно хореографиите? Най-новият танц, който съм поставил, също ще го видите най-дай по-късно, той е заседанието в българска държава и пресъздава обединението на племената, прабългари, славяни и траки. Изцелна танца е Contemporary. Не чувам аплодисменти! Време е за една специална изненада към господин Райчев от името на танцова формация Чар, по случай юбилеят. Тази статуетка и тези цветя за спомен и знак на искрена благодарност за всеотдайния труд. Аплодисменти! Само искам да кажа, че за мен е чест. Искрено благодаря и се чувствам щастлив, че
давам за културата в този град. Мисля, че сега вече е време да се насладим на най-новата ви постановка. И създадоха те българската държава.